Беновска пита. И Беновска пита продължава нататък. Имам удоволствието да посрещна Стефан Кенов. Добър ден и добре дошъл. Седнете, настанете се удобно. Стефан Кенов е съпредседател съпредседател на Български демократичен център, политическата партия и секретар на парламентарната група на партията. Добър ден. Добър ден. Как се чувствате в политиката? Добре се чувствам. Защо? Но когато хобито на един човек му стане и призвание, а в последствие и работа, смятам, че е максимално удовлетворен. От 2003 година до сега общо взето с това се занимава. Не ви ли боли сърцето за вашия предишен патрон Бареков и България без цензура? Определено не ме боли сърцето. Смятам, че от тази връзка, от тези взаимоотношения получихме доста ползи и аз и той, поуки, уроци и може би по един урок. Кой ви мотивира да станете съпредседател на Български демократичен център в бившата партия Лидер? Така се получиха нещата, че в рамките на парламентарната група имаше една партия Лидер, имаше едни хора в парламентарната група и извън тази парламентарна група, които в рамките на година и половина работиха заедно с мен, направиха един прекрасен резултат на изборите за Европейски парламент. Лидер? Не от България без цензура. Така? И тези хора имаха нужда от политическа организация. Затова тогава с колегите от Лидер, аз, Росен Петров, Христо Тодоров, решихме да направим един общ субект. И смятам, че това не беше инженерингов проект, това си беше едно политическо обединение. От една страна една партия с 8 години опит и една група хора, които в рамките на година и половина станаха приятели. Показаха, че могат да правят политика, че могат да правят избори. Направиха два доста успешни избора и оставаше да се явят на местни избори. Смятам, че обединението на хората от ББЦ, тези, които напуснаха ББЦ, и хората от Лидер, сформираха партия Български демократичен център, който по естествен път направи този съюз като монолитен партиен субект. Подозират ви, че вие, Български демократичен център, сте една малка патеричка на политическа партия ГЕРБ, макар и скрита форма. Оборете ме или потвърдете? Мога и да потвърдя и да отрека. Хайде. Потвърждението е, че ние гласуваме понякога с управляващите. Понякога при какви обстоятелства? Веднага пояснете. Понякога, когато се препокриват нашите виждания. В някои от гласуванията, може би последния случай, в момента тече приемането на закон за училищно и предучилищно образование. Аз съм привърженик на текста, който беше внесен от ГЕРБ. По отношение на финансиране на частните училища, накрая останах единствен защитник на този текст, защото за добро или за лошо реформаторите се намесиха, поискаха едни безумни квоти и ГЕРБ отстъпи. Може би тук даже сме по-големи защитници на това, което ГЕРБ са предложили от самите тях. Но има и неща, с които не сме съгласни. Тоест, за защитата първо да поясните. Ще кажете закона. Да поясните за защитата. Тоест, намирате какво? Общи интереси меркантилни или ви обединява общата ви мисия с ГЕРБ да бъдете национално отговорни към избирателите? Точно за меркантилността в политиката и в българския парламентарен живот, какво? Може би нашата партия най-малко може да се обвини в такова нещо. Ние не получаваме постове, не сме управляващи, няма как да извличаме каквито и да е благини от властта. Ние го правим чисто на принципна основа. Гласуването за Конституцията смятам, че беше политическо решение, което ние взехме преди 2-3 месеца и си го отстояхме до последно. И бяхме сериозни. Това, което се говори между парламентарните групи, е, че когато БДЦ поеме политически ангажимент
и застане зад една позиция, ние никога не си променяме съобразно политическата обстановка позицията. Що друг някой променя ли си позицията? Как спомнете си гласуването на стратегията за съдебната власт? Не си спомня. Всички партии си промениха позицията. Единствено... Реформаторите промениха ли си? До някъде. Тогава не трябваше да говорим и с ДПС, доколкото си спомням. Да. Но БДЦ каза, ние ще гласуваме въздържали се, защото тази стратегия е просто един пожелателен документ, вътре няма срокове, няма цифри. И гласувахме само ние от целия парламент, гласувахме въздържали се. Дори БСП, АБВ, Атака, всички гласуваха. А кога имате противоречие с ГЕРБ и не гласувате с тях? Тръгнахте да говорите за закона Кунев. Там също е въпрос на принципно Нека да напомня на нашите зрители и слушатели, че това е антикорупционният закон за корупцията по високите етажи, да? Да. Ние изразихме принципна позиция още преди да влезе закона в зала. Дойде госпожа Кунева, представи си закона. Ние представихме кои са нашите забележки. Впоследствие доста от парламентарни групи изразиха същите притеснения и в крайна сметка закона Кунева не мина на първо четене. Ако ние бяхме патерица на властта, този закон ще да мине. Ако БДЦ беше гласувал в този ден с ГЕРБ и Реформаторския блок, в момента щяхме да имаме приет закон на Кунева на първо четене. И щяхме да се мъчим да гримираме леко нещата, които беше записала госпожа Кунева за второ четене. Определено, прагматичният възглед и в политиката, и в икономиката, виждате в период на криза особено, която може да кажем, че се намира Европа в икономиката, а сега и в бежанска и вътрешно европейско-съюзна криза на ценностната система най-малко. Не е ли по-добре, пренасям примера в парламента българския, да не го играете между земята и небето, а да се определите на принципна основа, както примерно и Реформаторския блок се определи, че е в коалиция с ГЕРБ. Няма как да се обявиш, че си в коалиция с някой, при положение, че той не те е поискал още на първия разговор, нали така? Да си говорим истините поне. Всички си спомняме... не поискаха? Аз сметам, че на една чисто нова парламентарна група се гледаше най-малкото с недоверие от по-старите парламентарни групи. А дали не беше заради България без цензура и естествено, финансирането от Корпоративна търговска банка? Не знам дали е от финансирането, но това, което се изговори през двете предизборни кампании за евровота и за парламентарния вод, най-малкото отдалечи доста политическите субекти тогава, меко казвам. Как меко се изразявате? Искате да кажете, че България без цензура агитираше непрекъснато срещу Бойко Борисов и ГЕРБ? Така да и нямаше как Борисов и ГЕРБ да протегнат ръчичка. На разговорен български език пресолихме манджата. Да. Нищо, обаче натрупвате опит. Сега, обаче пък имате друг казус. Земеделския народен съюз пък създаде свое образование, своя коалиция и с непарламентарно представени партии. И хем са вътре в парламентарната група на Български демократичен център, хем не са вътре в партията. Как работите с тях? Така, в техния съюз, доколкото съм запознат, мисля, че съм достатъчно, единствената непарламентарно представена партия е БАСТА. Гергьовден? Гергьовден участва в нашата коалиция. Те реално тази коалиция с Гергьовден, Земеделския народен съюз, БДС радикали, Свободните демократи. Така, да, но те не са в парламента. Така. И както не от физическо присъствие, но добре. Те са спечелили изборите. И как работите с... Вътре в... Хем сте малки, хем сте... Ние сме 8. Раздробени. И сме обединени. Да. Другите колеги от парламентарната група имат свои виждания, понякога са за управлението, понякога са в опозиция, но това си е тяхно решение. Те отиват на избори, всеки има право да се пробва, така да се каже. Ще видим резултатите. Вие лично от колко дни сте в политиката? От 2003 от най-ниското общинско ниво, през областни нива, кандидат за кмет. 2003 през коя партия? НДСВ, 11 години в НДСВ. Това е добър опит. Каква полука можете да споделите така с нашите зрители и слушатели? Какво научихте
за толкова години в политиката, тръгвайки отдолу нагоре? Това, което научих, повечето неща са, които съм чувал от лидера на НДСВ, от царя. Има неща, които няма как да забравиш. Едно от най-важните неща е, че ако нещо не е важно след 5 години, то не е важно и днес. И ако се замислите, наистина, ако почне българския политически елит, ако може изобщо така да го наречем, да мисля поне с 5 години напред, може би действията няма да изглеждат толкова хаотични. И другото, което е важното, е, че трябва да имаш някакъв страх от нещо. Дали от Бога, дали от някаква сила, която Вие от какво се страхувате? Трябва да имаш някакво страхопочитание към... От какво? От някаква по-висша сила. Трябва да мислиш какво правиш и да си носиш последствията. И най-важното, което може би... Сила? От Бойко Борисов ли? Не. Има различни религии. Нали, аз съм християнин, но там насетне това се отнася и за всички хора. Но това, което може би трябва да те води в действията, е да даваш добър пример поне на детето си. Защото смятам, че когато се стараеш да възпиташ един български гражданин, така както ти си се учил от баща си, от дядо си, това е най-добрият. А колко са броевете български политици, сега действащите, освен на Негово Величество Симеон Сакскобургготски, ви служат за пример на вас? От сега действащите политици? Да. Аз имам една така моя лична теория, че ние сме пропуснали едно поколение на израстване на български политици. Ние имаме нужда от една нова вълна български политици, които да бъдат възпитавани с години, да бъдат държавници. Това е ясно, но все пак от сега съществуващите политици, кого уважавате и защо? Не мога да ви кажа някаква такава личност, освен може би царя. За мен след времето на цар Борис III, общо взето няма български държавник, който да обича толкова народа си и народа толкова да го обича и този процес да я вземе. Един блиц накрая, кратко. Трябва ли Народното събрание да се свика нарочно, за да обсъдите бежанската криза и каква трябва да бъде позицията на България и тя да бъде единна, а не да товарите само Министерския съвет с тази отговорност? Аз имам нещо, което говоря тук няколко седмици вече. Министерството на вътрешните работи в момента е под натиск. Министъра има от ситуацията, от обективната ситуация. Ние сме приели бюджет на МВР, в който няма нито една стотинка за бежанци. Министър Бъчварова трябва да поема някакви огромни разходи, които не са и разписани. И какво предлагате? Предлагам актуализация на бюджета на МВР. Няма как да стане този министър да се оправи самичък без намесата на Народното събрание. Вие предлагате актуализация. Да, разбрах. Каква книга ли носите? Донесах ви една книга с спомени на очевидци от живота на цар Борис III. Както ви казах... Сборник по повод 70 годишнината от кончината, блаженната кончина на Негово Величество цар Борис III. Това е лично моя книга, която ви подарявам. Не можах да я намеря друга да се продава. Ще ви я пазим. Да, това е... Нищо не сте ни написали. Нищо не се ще написал, напишете след предаването, ще просто посмете, защото трябва да знаем кой подарява това, защото това е знакова библиотека на предаването. По този начин всеки от гостите се характеризира. И каква инициатива можем да направим с вас заедно, която да можем да подемем една инициатива по отношение на българските флагове. Българската столица София няма голям пилон с българското знаме. По времето на Тройната коалиция, мисля, Николай Василев направи едни огромни знамена на входните граници на страната. И понеже това е бавно нещо, трудно може да се случи, да качим българските знамена поне на пилоните на НДК. Вие знаете ли, сещам се нещо, че в България няма нито една пленено бойно знаме? Да. Аз съм бил военнослужещ 3 набора. Бановска пита клубната фанелка на предаването проверявам, но отзад е по-важно. Отзад пише защо. Заповядайте, задръжте я и знаете ли какъв е отговора на въпроса защо? Отговорът би трябвало да е защото така трябва. Благодаря ви много за това участие. Желая успех, ще се виждаме пак. Стефан Кенов. Български демократичен център. С това, уважаеми зрители, приключва днешното издание на Бановска пита. Ще се видим отново следващата събота и следващата неделя, точно в 5 часа след обед.
Беновска пита.